Така, здравейте хора, това е втори епизод на моето оцеляване в Майнкрафт. Както знаете, както знаете, първият епизод направихме само това. Знам, нищо не е, но нямам естествено достатъчно дълго снимане, за да направим нещо повече. Да, сега отивам да взем камък, защото явно не стигна. То никъде не закара. Този епизод ще построим къщата, но няма може да я отзаведим. Следващия можем. Мисля, че ще купим следващия епизод, защото естествено ни трябват брони. Нещо много му сича, не знам защо. Като играя без да снимам, мисля, че защото снимам и затова. Но както и да е, нека да точим в играта. Чувам слем. Някъде тук да има мина, ма къде е? Не е ясно. Всъщност, чакайте малко. Направя го само да гледам едно нещо. Значи 60 на 38 блока. Само. Това го направих само за да гледам шорт координатите. Няма чито нищо. Мина. Добре, ще изследваме следващия епизод. Сега не. Колко имам? 12. Ще вземем още маничко. Който не знае, това е новият ми канал, защото ние се един вид, да кажа, бъгнал, защото изтрил. Защото телефона ми се развали и трябваше да носи поправка и всичко такова. Но аз не знае колко нямах много абонат, 6 мисля, че имах. Надявам се този канал да провърви по-добре. Имаше кончето. Кой знае къде се взехали вече. Така, нека сложим и тук това да се пече. И кончетата къде са? Някъде са отишли. Това! Не е зле. Манджа, колко цискаш. Така. Майгад. Викам, че ми бъде изпечено. Но не, аз съм си имал 4. Така. Няма кончета, да те са избегали. Няма нищо, ще намерим нови. Това да не ви притеснява. Да не ви притеснява, извините, обърках думите. Сега да продължим с построяването. Пак стига си лагел. Телефон. Ще хвърля. Така. Много голяма. Не. Искам малко. За малко, за да мога да остане повече. Да не хабя много. Такова. Така ми изглеждаше по-добре. Така. 1, 2, 3, 4. Така. 1, 2, 3, 4.
4, нали? Да, 4. Така. Да вземем ли кофа? Ай, кофа ще взема, за да мога да се изхранвам нещо. Не с кофата, ли? Ще си направя ферма. Пак като намерим редстоун, ще я направим автоматично, естествено. За да се мъчим ние да работим. Може да си направим автоматично ферма. Аха! Виждате ли го? Ама конче. Сега ще отидем да вземем. Бързо. Конче, не избягай. Така, чай. Не, бързаках. Така. Дай напред. Бързо, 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 бързо. Кончо. Идваш ли? Ще дойдеш ли? Виж какво имам, бе. Виж, бе, идиот. Идиот такъв. Виж какво имам, бе. Чакай, бе, стой, стой. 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 Не. Чакай, не. Слез долу, ако обичаш, слез долу. Не, бе, не искам да те яздя, бе. Дой тук, бе. Кон. Тивай вътре. Вътре. А, така. И рам. Слушам си. Като намеря са, той ще дойда за теб. Така си те правя. Да. Казах, че ще построя къщата, не съм направил още. Мисля, че няма мога да отзаведа този клип в този епизод. Сега ще се питам да бързам. Значи, да. Започнем голям дървото чупя. Те мутирали за дървета, много ги мразя. Особено като съм в някаква такава каменна брада, където това ме дам чупи. Сега отиваме. Много ме чудно как ще се кача горе. Мата фаза, защо съм толкова... Аха, добре. Така. Така. Не. Още малко. Ще разберете за какво са тези стоки, които са да се изобравам. Ето за какво ще е. Тук ще има честове, защото тук това е много нагъчвано и няма да стигне място, естествено. Не искам сигурно някакви хора това ще се питали защо тогава не направи по-голяма къща. Не искам, както казах в първият епизод, не искам да строя прекалено големи къщи, за какво ми е някакъв небостъргач, като няма го ползвам. Само една мъничка къщичка ще сложим. Така.
този чистик остане така. Тук съм объркал. Ето така. Той ще е така. Така малко. Упс, грешно. Този епизод няма можем. Значи, в следващия епизод аз ще съм събрал материали. И какво мога да направя с 3? Много ме е чудно. Така. И се отваря за този епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, спрете бъга. Не спрете бъга. Абонирайте се моя канал. Пишете коментари също. И да. Казах, абонирайте се моя канал, защото имам само, мисля, че е само един абонат за сега. Харесвайте клиповете отдолу и пишете на какви игри искате да снимам. Следващия път. Чао!